Категорията е до 48 кг. Първи полуфинал от Европейското първенство по бокс за младежи и девойки, което вече 6 ден наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Всичко е готово за начало на този първи полуфинал. Чухме и гонга, да видим сега как ще подходи нашето момиче Мелек Закифова, която е съседателка на Локомотив Русе. Има известно ръстово превъзходство украинката. До момента отлично се справя Мелек Закифова. Общо в първия кръг разгроми с 4-1 сирийски гласа в финалката. Ожа Кайво. А след това на четвъртфиналите се справи и с испанката Мария Гонзале, също с 5-0 сирийски гласа. Украинката има леко предимство, тъй като почиваше в първия кръг. Сега първа размяна. Нормално е да са внимателни в този първи рунд. А на четвъртфиналите Иванисова се справи с унгарката Занети Балок. Сега трябва да бъде оправена екипировката, по-скоро каската на Мелек. Опитва се да държи дистанция украинката, нашето момиче, но за сега понето виждате как калве с тези леви прави Закифова. Спокойни са в нашия лагер. Ето първа добра размяна, с която Мелек Закифова излезе с предимство тук. По-дълги ръце има украинката. Така че нормално Мелек Закифова да се чувства по-комфортно в близкия бой. Сега опита добре. С дясно круше, макар че не стигна точно в целта. Украинката също разчита само на единични удари. Няма комбинация от серии, поне до този момент. Нормално е, както казах, вече предпазливо да действат и двете боксерки. Сега леко се захапаха тук в центъра на ринга. Размяна не била Мелек Закифова да допуска да бъде заклещена във ъгъла от своята съперничка. Която се опитва да държи центъра на ринга, но в момента отлично се справя нашето момиче. Сега отново излезе от размяната с Лъв. Отново още веднъж. Браво, добра атака тук на Мелек Закифова. Няма отговор украинката. Чувате доста зрители в столичната зала. Подкрепят и, разбира се, украинката и нашото момиче. Една от най-гласовитите агитки от Украина. Отново добро попадение тук в главата на Олена Иванисова. Край на този първи рунд. Мисля, че трябва да сме доволни. Вижте, че е доста по-напрегнат е треньора на Иванисова, докато нашия щаб спокойни. Абсолютно контролира до момента да ловим Мелек Закифова. Тук е момента да споделя, че в това европейско първенство по бокс за младежи и девойки участват над 370 състезатели от 37 държави, което може и да е рекорд. Отлично се представят нашите момчета и момичета, младите надежди в бокса от 12 състезатели, 8 полуфиналисти. Second. Повече от успешно. От 8-те състезатели по младежите, 6 са на полуфинал, от предевойките 2 от 4. Втори рунд начало, да видим сега какво ще ни предложат Мелек Закифова в синьо и нейната украинска противничка в червено Олена Иванисова. Право вече да се поупуснат двете. Втори рунд, раунд 2. Право тук на Мелек Закифова, добре притисна съперничката си в край въжетата. Сега бързо се усети и се извини за този последен удар, след като се бе обърнала нейната съперничка.
с по-голямо самочувствие играе Мелек Закифова. Наистина след тези успехи, които постигна последните няколко години, с право можем да я наречем нашата ръкавица в най-леката категория, до 48 кг. Ето отново сега успя да излезе с предимство. Украинките дори и не успя да реагира на време. Бързи атаки са на Мелек Закифова. Виждаме, че е доволен. Сега и Петър Лесов подсказва какво точно трябва да се направи. Едва ли го чува в този момент. Сега обаче добро попадение. Дясно круше, ляв прав и отново с предимство излиза Мелек Закифова. В момента можем да сме спокойни за сега, поне от изхода на този двобой. Ако не се активизира Олена Иванисова, мисля, че нашето момиче добре и щаба също са разпределили силите и за третия рунда. Играе с тяло украинката, непрекъснати изкиважи, но никаква ефективност поне в атака. Сега успе да вкара за първи път. Попадна в главата на Мелек Закифова. Това ляво крушено. Ето вижди колко бързо нашето момиче веднага реагира. Добре се справи. Трябва да отчетем добрата игра и в защита. Ето парира всички атаки на украинката, която малко се поуживи отново. Попадение с лявата ръка на нашето момиче. Продължава да опитва с тези леви прави. Добра комбинация след това и с дясната ръка, докато нейната съперничка поне от този момент определено отстъпва и при размяната. Край на този втори рунд. Мисля, че трябва да останем доволни. Ето поздрав и от личният ти наставник. Добре върви за сега за нас този първи полуфинал от Европейското първенство по бокс за младежи и девойки, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. От сега мога да заявя, че финалите в утрешния ден отново ще може да ги наблюдавате на живо. Освен с моя коментар, тук надявам се до мен да застане един от боксовите специалисти на морската ни столица, Владо Николов. Поне така ни е обещал, който е доста така атрактивен и компетентен по боксовите срещи. Начало сега на трети рунд, да видим дали ще затвърди своето превъзходство Мелек Закифова и да се класира за финала. Следващия двобой ще видите и коя ще бъде нейната съперничка. Да не изпреварваме обаче събитията. Нека да... Сега има проблем с... Трети и последен рунд. Раунд 3. Отново с екипировката Мелек Закифова да помоли за прекъсване. Намеси се своевременно реферът на ринга. Не виждам от тук, дано да няма някакъв проблем. Не, мисля, че бързо бе отстранено и отново продължава схватката между двете. Украинките вече тръгна по-смело напред. Явно усеща, че губи мача. За съжаление, виждам кръв по лицето на Мелек Закифова. Ще успее ли да издържи нашето момиче? Дано да не е нещо сериозно, тъй като отново ще бъде спряна среща. Точно така. Май ще се наложи медицинска намеса, точно. Неприятно е това за Мелек Закифова, която явно е допуснала един от редките удари на Олена Иванисова да получи, може би, лека аркада, която продължава да кърви. Надявам се да не е нищо сериозно и да държи на разстояние своята съперничка, тъй като ще бъде малко нелепо за да изпусне така победата. Този двобой, който контролира от самото начало. Сега с хитрост трябва да
доиграе тази среща. Мисля, че не е нещо сериозно, но трябва да позволява на украинката да отваря тази аркада. За съжаление, отново виждам кръв по лицето на Мелек Закифова, която тръгна много добре сега на много бърза атака. Канонада от удари. И все още, да, виждам, че рефери не прекратява срещата. Макар че доста кръв по лицето на Мелек. Сега отново инкасира един тежък удар. Усети украинката тук, че това е момента. Браво и на Закифова, обаче не се предава нито за секунда, не отстъпва назад. Или ако отстъпва, то е тактически, за да не се... Сега опита и въпрекът. Отново серия в трупа на Олена Иванисова, която като че ли е попривършила силите. Доста по-свежа изглежда нашето момиче, но не притеснява тази аркада. Трябва да издържи още малко. Ето, добре се измъкна, сега обаче не трябваше да нанесе този удар в тила на своята съперничка. Не получи предупреждение. Неволно, разбира се. Ето и публиката вече е на крака. Бърза размяна, по един удар си караха и двете съседателки. Последни секунди, трябва да издържи нашето момиче. С тяло и с изкиважи би трябвало да се измъкне от Олена Иванисова, която не ни предлага нищо. Силова боксерка. Мелек Закифова далек, по-че технична. С повече точни удари, поне за според мен. Така че ето го и последния гонг. Поздрави между двете съпернички. Мисля, че трябва да сме доволни. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision into the red corner. The boxer representing Italy, Martina Lapiano. Сега ще изчакаме, разбира се, какво е решението. Мисля, че спокойни трябва да сме след това, което ни предложи Мелек Закифова, съседателката на Локо Русе, възпитаничка на Русенското спортно училище. Още веднъж, в първи кръг тя се справи с филанката Ожа Каево. 4-1 сарийски гласа на Чеферфионалите победи Мария Гонзалес от Испания. Среща номер 271 на Ринг Бет. Докато украинката, казвам, почиваше в първия кръг и на Чеферфионалите надигра унгарката Занети Балок. Виждам, че усмихнат Петър Лесов. Потупва, прегърна дори сега. Победител Мелек Закифова. По точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision. The boxer from the blue corner. И разбира се, с пълно единодушие Мелек Закифова се класира на финала на Европейското първенство по бокс за младежи и девойки. Браво на нашето момиче, въпреки че имаше яркада, виждате сега. Червеният ъгъл into the red corner. Please welcome the boxer. 29 на 28 в три от листите на съдиите и 30 на 27 от Финландия, Италия, Франция, Румъния и Молдова. Браво на Мелек Закифова, първа финалистка на това европейско първенство на ринг А при девойки в категория бокс за младежи девойки, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Радост, снимка с олимпийския шампион Петър Лесов и с целия щаб. Добро начало в този ден на полуфинали от Европейското първенство. Сега на отново този ринг А ще проследим и коя ще бъде съперничката на Мелек Закифова на финала на Еврошампионата. В синия ъгъл into the blue corner. Please welcome the boxer representing Ireland, Дейна Мурхаус. Дейна Мурхаус от Ирландия в синия ъгъл. А срещу нея доста атрактивната италианка Ерика Прескиньяро в червения. Така че победителката от тази среща е, че може да дишаме малко по-спокойно, ще бъде съперничка на нашата Мелек Закифова, която, надявам се, от тренерския щаб ще има достатъчно време да отстранят този лек проблем, който имаше с кръвотечението днес. Да видим сега обаче коя ще бъде нейната съперничка.
Ирландката, също както украинката Олена Иванисова, почиваше в първия кръг на шампионата. Първи раунд, раунд 1. Докато италианката още в първия кръг трябваше да се изправи срещу европейската шампионка в тази възраст, румънката Диана Мария Пасат, и я надигра с убедителното 5-0 с риски гласа. Единодушно решение. Така че не е за подценяване. Добре, ще ги разучавате. Италианката в червено, Ерика Прескиндяро, срещу нея ирландката Дейна Мурхаус в синьо. Начало и на този втори полуфинал в категория до 48 кг. Доста здраво започват двете, без каквото и да е било проучване. Доста по-темпераментна изглежда италианката. Не съм я наблюдавал до момента, но опитва се да контролира. С по-голямо самочувствие. Влиза сега обаче една много бърза атака от страна на Дейна Мурхаус. Вкара от дясно круше и ляв права в главата на италианката. Отново добра размяна и отново по-бърза ирландката. Излезе с предимство тук. Корави представители са на ирландската школа. Италия също традиции в бокса. Тук успя да върне две попадения италианската боксерка. Отрано започнаха с клинчовете. Много бързо тук. Окупите се Ерика Прескиндяро, след като започна малко по предпазливо. Започна да пуска вече бързата си лява ръка. Сега добро попадение на ирландката. Резки са нейните удари. Играят добре с крака и двете. Доста сили хвърлиха в този първи рунд. Но се разпределили добре. Отлична размяна тук. Тръгнаха и двете. Малко по-добре, като че ли излезе ирландката. Браво, браво. Здрав матч правят. Този полуфинал отново ляво круше попадна в главата на Прескиндяро. Сега тя пък с валяви права и се опита тук да възстанови статуквото. На средна дистанция. Отново пресрещна много добре ирландката. За втори път опасна е лявата и ръка. Пропука се на няколко пъти защитата на италианката. Край на този първи би казал доста интересен рунд. Да видим сега какви ще бъдат техническите указания. Тежко дишат и двете боксерки. Seconds out. Така или иначе, която и да излезе победителка, мисля, че нашето момиче Мелек Закифов, ако играе на 100%, можем да се поздравим и с първа титла от този Еврошампионат. Много стабилни са нейните изяви до момента. Още веднъж повтарям, Елек е европейска шампионка до 16 години и носителка настояща на Купа Балкан при дамите. Възпитаничка на Русинското спортно училище, председателка на Локомотив Русе. Да видим сега какво ще ни предложат евентуално те нейни съперенички на финала. Ерика Прескиндяро в червено от Италия срещу Дейна Мурхаус от Ирландия в синьо. Веднага започнаха
с агресия, без когато и да било почивка. Отново ирландките излезе тук с удар от клинча. Сега доста силен удар, който профуча, бих казал, доста близко до целта. Късмет за италианската боксерка. Очудващо спокойни са в ирландския щаб, без дори реакция и по лицата им. Но са уверени в възможностите на своята възпитаничка. Сега неофициално предупреждение към ирландката за тези прегръдки в кавички срещу своята съперничка. Изтегля се тя на по-безопасно разстояние, откъдето да може да развива добре своите атаки. Отново тук много добре пласира. Две попадения в главата и в трупа на своята съперничка. Италянката отвръща също. Със сигурност ще бъдат затруднени съдиите при избора си, ако продължават така и в третия рунд. Няма явно превъзходство на някои от двете боксерки, но по-разпиляна, като че ли изглежда италянката. Едва ли са свършили запаса от сили, но много се изразходваха в първия рунд, сега и във втория. Добро попадение тук на италянката, макар и единичен удар. Попадна в главата на Мурхаус. Успя сега тук. Опита на два пъти да апъркът. Зачестиха клинчовете. Добра контра тук. Добре се справи през Киндяро. Като че успя да поизравни малко точките. Отново тръгва напред. Не спира да работи, но доста от ударите и не попадат в целта. Добра атака отново на Прескендяро. Мисля, че този втори рунд, макар и минимално, предимството е на италианската боксерка. Край на този втори рунд. Отново се раздадоха на максимум и двете. Ами няма да бъде лесно на финала, която и от двете да бъде обявена за победителка. Ето малко емоции сега и от ирландския щаб. Мисля, че тук ще се реши всичко, тъй като с леко предимство първия рунд за ирландката, втория за италянката. Веднага след края на този трети рунд ще се прехвърлим и на ринг Б, уважаеми зрители, за да проследим и полуфиналите в категория до 57 кг, където отново има българско участие във втория полуфинал. Сега обаче да се съсредоточим върху последните минути на тази среща, която, повтарям пак, ще излъчи съперничката на нашето момиче Мелек Закифова, която победи вече украинката Оляна Иванисова с пълно сериско единодушие и сега очаква своята съперничка в утрешния финал. Категория до 48 кг. В червения ъгъл Ерика Прескиндяра от Италия, в синия Дейна Мурхаус от Ирландия. Сега рефера ги предупреди и двете да вдигнат малко главите. Има опасност от неприятни контузии. Повлизат напред с своята съперничка. Отново клинч тук. Италянката демонстрира, че не е тя тази, която предизвиква. Определено се измориха и мисля, че не се сподели по най-добрия начин. Тук отново много добра размяна. Пресрещна своята съперничка Мурхаус.
Италианската агитка отново се активизира. И всичко зависи. Я от двете ще завърши мажорно тази среща. Доволни са в ирландския лагер. Не усещат, че победата ще е за тях. Аз не съм толкова убеден, но сега опита италянката отново да... Не са много чисти ударите. Поредна размяна. Боксерката в синьо също се поизмори. Няма тази свежест, както в самото начало. И... рядко са вече точните удари в този трети рунд. Сега се подхлъзна тук италянката. С тази непрекъсната... много силно ляво круше, което попадна в главата на Прескиндяро. Едно от редките в този последния рунд. Дават всичко от себе си, на ръба вече на силите си, но отново лявата ръка на ирландката много бърза и нанася поредно попадение. Отново пак. Победител по точки с нееденедушно решение. Върнаха се тук вече на тотална размяна и двете. Края на тази среща, много интересен полуфинал. Втори в категория до 48 кг. Коя ще бъде съперничката на нашото момиче Мелек Закихова в утрешния финал? Ще разберем след броени секунди. Със сигурност няма да бъде единодушно съдийското решение, но да видим коя ще бъде предпочетена. Среща номер 272 на ринг Б при девойки в категория до 57 кг. Bout number 272 on ring B in women's featherweight category. Победител по точки с неединодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision, the boxer from the red corner. И поне според мен малко изненадващо, но победа за италянката Ерика Прескиндяро, която надигра макар и много трудно коравата ирландка Дейна Мурхаус и утре в финала ще срещне нашето момиче Мелек Закифова. Виждате, много трудно. 29 на 28 във всички сарийски карти. 4 на 1 сарийски гласа за Ерика Прескиндяро, която е съперничка на Мелек Закифова. Така, уважаеми зрители, продължаваме с нашето пряко предаване от... столичната зала, където предстои първи полуфинал в категория до 57 кг в червено Ленка Бернардова от Чехия, срещу нея в синьо Даниела Голина от Италия. Прехвърлихме се на този ринг Б, тъй като тези две съседателки ще определят съперничката, разбира се, при успех на нашата Анна Мария Дялова, която ще я видим след 10 минути именно от този ринг Б срещу рускинята Алина Кантемирова. Да не изпреварваме събитията, обаче да проследим сега внимателно. Доста високи са и чехкинята, и Даниела Голино. Да повторя още веднъж тези от вас, които сега сте включили в нашия ефир. Вече имаме и първа финалистка на това европейско първенство. Това е Мелек Закифова, която буквално преди броени минути тотално надигра украинката Олена Иванисова и утре в финала категория до 48 кг ще срещне италянката Ерика Прескиндяро, която мисля, че е напълно преодолимо препятствие. Сега обаче да се съсредоточим върху другата категория, 57 кг, където, като ви казах, отново има българско присъствие в тези полуфинални срещи във втория. В синьо е Даниела Голина от Италия, в червено Еленка Бернардова от Чехия. Просто по-резервирано, за разлика от предишния двобой. Наистина спектакъл между италянката Прескиндяро и Дайна Мурхаус. Недоволни останаха от ирландския щаб, но явно съдиите са преценили, че италянката има повече чисти удари. С 4 на 1 съдийски гласа.
Сега отново италианската треньорка ще трябва да дава указания на друга своя възпитаничка Даниела Голино, която започна много убедително това първенство. Две победи от тук, започна с 5-0 срещу Джесика Зелашко от Полша. Нямаше проблеми на четвърт финалите, докато Еленка Бернардова се справи първо с украинката Оксана Еремина, също с 5-0, след това и с дъчанката Мелиса Мортенсен. Чувате и агитката на Чехия. Тук определено двете така разчитат на бой от средна и далечна дистанция. Размених по няколко удара, но без някаква стойност. Сега ще има прекъсване, тъй като ще се наложи, може би, да бъде оправена екипировката, точно така на каската на Даниела Голино от Италия. Не за първи път се случва това. Ето поотпуснаха сега италианката. Край на този първи рунд. Мисля, че без някакви преимущества на някои от двете съседателки. По-подвижна е Даниела Голино. Но пък вече ви споменах доста две убедителни победи на чехинята Ленка Бернардова. Следващия полуфинал на този ринг до 57 кг. Ще очакваме още, би казал, едно представление на съседателката на боксов клуб Русе Анна Мария Дялова, която със право, според колегите, може да спори за титлата Мис Европейско първенство. Освен, че е красива, надявам се да ни зарадва и с отлична добра подготовка и игра, най-вече срещу много силната рускиня Алина Кантемирова. Има възможност да говорим за нея след малко. Втори рунд в този първи полуфинал в категория до 57 кг. От Европейското първенство по бокс за младежи и девойки в сино италианката Даниела Голино, червено Ленка Бернардова. По-активна за сега е чешката агитка, подкрепяйки Бернардова. Тя обаче за сега не оправдава тази подкрепа на доста плахи са атаките и на двете съседателки. Определено не са се изразходвали, може би пък пазят силите си за решителния трети рунд. Размениха си по един лек удар. Ако продължат така, и тук ще бъдат затруднени съдиите. Сега най-сетне чисто попадание. Попадна това дясно круше на Бернардова в главата на Голино. Италианката веднага контрира. Даниела Голино е боксерката, която върви определено напред и тя създава представа за по-голяма активност. Отново един десен прав на чекината, точен този път. Измъкна се добре. По-тромава и непохватна, като чрез движението си на ринга изглежда Ленка Бернардова, но пък е привидно само, тъй като видяхте преди малко какъв красив ескиваш от клон. Измъкна се от балтията, която и бе приготвила Даниела Голино. И отново бърза лява ръка има, успя да се измъкне. Поуживи се малко тук Ленка Бернардова и
оглед на тези няколко чисти попадения, може би леко предимство за нея в този втори рунд. Да не избързаме. Разбира се, видяхте как вдигнаха ръцете в ирландския щаб предишната среща. Победата бе присъдена на нейната съперничка, но се доверим на съдиите. Продължават и двете да разчитат най-вече на единични удари. Тук на земята сега е Даниела Голино. Подхлъзна се, по-скоро искаше да се облегне на своята съперничка. Тя се дръпна и да се надяваме, че двете са запазили всичко най-интересно в тази полуфинална среща в категория до 57 кг за третия рунд. Докато си почуват двете, да ви съобщя, че ще наблюдаваме следваща среща. Разбира се, българското участие на Анна Мария Дялова срещу Алина Кантемирова от Русия. А след това полуфиналите отново на ринг Б в категория до 64 кг, до 70 и плюс 81 кг. Това са 10 срещи, които ще ви предложим в следобедната сесия на този предпоследен ден от Европейското първенство по бокс за младежи и девойки в София. В ефира на B1B Action TV. Ето начало сега на този последен рунд между Ленка Бернардова в червено от Чехия и в синия гъл Даниела Голино от Италия. Отворен е изхода. Трети и последен рунд. Раунд 3. Тук мисля, че италянката ще тръгне по-смело напред. Обича да играе на контра Бернардова и това до момента мисля, че и носи успех. Това вече предизвикателно, доста по-самоуверено свали гарда. И като италянката е отново по-статична. Сега успя да попадение, има размяна, равностойна мисля, че излязаха и двете. И определено по-постен във боя този, в сравнение с втория полуфинал. Голямо зрелище предложиха и италянката при Скиндяро и Дейна Мурхаус. Продължава да точкува чекинята. За мен италянката няма отговор за сега на тези макар и редки точни удари на Ленка Бернардова. Дали пък отново няма да се щастливи в италианския лагер? Спокойни са в чешкия треньорски щаб. Означава, че са уверени в успеха. Има още време обаче пред Даниела Голино, ако иска да бъде вдигната нейната ръка. Продължава по същия сценарий пред целият двобой с единични и десни прави и крушета. Бернардова да държи на дистанция твоята съперничка. Товийски важи с тяло на чекината. Очаквах повече от италианската боксьорка да тръгне смело напред. И то не само да върви напред, а да нанася и удари, и то точни. Предупреждение сега към двете състезателки. Ето най-сетне едно попадение в главата на Бернардова второ, но дали няма да е късно. Края тази среща, първия полуфинал в категория до 57 кг. Не са особено оптимистични лагеря на италианците. Изцедена до края Даниела Голино. Много сили изразходва. Да видим дали ще са били достатъчни.
Докато Ленка Бернардова доста по-свежа изглежда. По-уверена. Да видим обаче какво ще бъде решението на съдите, която ще определят първата финалистка тази категория. Winner points by split decision into the blue corner. The boxer representing Italy, Daniela Giuliano. И отново италианска победа, Даниела Голино. С единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision. The boxer from the blue corner. Чекинята Ленка Бернардова. Да видим какво е наистина оспорено. 29 на 28, 3 от съди, 4 и 30 на 27. Вижте каква голяма разлика в едната и в другата посока, но 3 на 2 гласа за Даниела Голино, която е първата финалистка в тази категория до 57 кг.